Здравейте! Това видео е създадено по съвместна инициатива на Български център за нестопанско право и Агенция по вписванията. В следващите минути ще ви покажем как се попълва заявление А15 за първоначална регистрация или пререгистрация на сдружение на хартиен носител. Образеца на заявление А15 може да намерите на интернет страницата на Агенция по вписванията. При първоначална регистрация поле идентификация не се попълва. При пререгистрация в полето за ЕИК се попълва досегашният БУЛСТАТ на сдружението. Посочва се номерът на фирменото дело и годината на фирменото дело, с което сдружението е било регистрирано в окръжния съд, както и кодът на съда съгласно единен информационен код на съдилищата в Република България. Попълва се и наименованието на сдружението. Поле уточнение относно заявлението отбелязвате, че няма допълнително заявление. Освен ако, например, сдружението не се представлява от 4 или повече души заедно. В този случай едновременно подавате две заявления А15 и допълнително заявление за едно с данни на останалите заявители. В някои случаи при пререгистрация също е възможно да имате допълнително заявление. Например, ако заедно с пререгистрацията искате да впишете и промени в обстоятелства относно сдружението. Подаването на заявленията за пререгистрация и за промяна на обстоятелствата заедно означава, че след успешна пререгистрация веднага ще бъде разгледано заявлението за вписване на промени. Ако то е изрядно, по партидата на сдружението ще видите отразена актуалната информация. Възможно е обаче по допълнителното заявление за вписване на промени да получите указание или отказ. В този случай успешна ще бъде само пререгистрацията и информацията по партидата на сдружението ще е тази последно отразена в съда. Посочвате съответния вид на вписването – за първоначално вписване или за пререгистрация на сдружението. Поле данни за заявителя попълвате имената и ЕГН или личен номер на чужденец на представляващия сдружението и отбелязвате, че е лице представляващо сдружението. В случай, че представляващият няма ЕГН или личен номер на чужденец, за целите на идентификация тук посочвате датата на раждане в поредността година, месец, ден. И единствено в този случай попълвате останалата информация в полетата място на раждане и постоянен адрес. Възможно е заявлението да се подаде на гише в агенцията не лично от представляващия, а от негов пълномощник. В този случай тук отново се попълват данните на представляващия, а не на неговия пълномощник. Както виждате, можете да попълните повече от един заявители. Това се налага в редките случаи, когато сдружението се представлява от две или повече лица заедно, а не по-отделно. Поле основни обстоятелства изписвате наименованието на организацията, като посочвате правната форма – сдружение, а самото наименование поставяте в кавички. Посочването на наименованието на чужд език не е задължително, но ако решите, може да го изпишете тук, с посочване на правната форма. Няма законово ограничение за изписване на наименованието на чужд език. Може да е транслитерация или избран чужд език. След това попълвате седалището и адреса на организацията. По желание се попълва контактна информация – телефон, факс, адрес на електронна поща и интернет страница. Ако посочите тази информация, тя ще бъде обществено достъпна при отваряне на партидата на сдружението в регистъра. Адрес за кореспонденция с НАП на територията на страната се попълва само в случай, че желаете сдружението да получава кореспонденция от НАП на адрес различен от посочения по-горе. В поле цели попълвате целите на сдружението точно така, както са изписани в протокола от учредителното събрание и в устава. А ако има разминаване между написаното в протокола, устава и заявлението, може да получите указания или отказ. Същото важи и за средства за постигане на целите и предмет на допълнителна стопанска дейност. При пререгистрация целите, средствата за постигането им и предмета на допълнителна стопанска дейност трябва да са идентични на последно отразеното в съда. Тъй като останалото място е малко, е напълно възможно то да не ви стигне. В този случай продължавате попълването на нова страница трета и използвате колкото са ви необходими трети страници, докато не попълните всички цели, средства за постигането им и предмета на допълнителна стопанска дейност, описани в устава ви. Поле основна дейност по КИД се попълва само по желание. КИД означава класификация на икономическите дейности. В общия случай сдруженията извършват
дейност на други организации с нестопанска цел, не класифицирани другаде, под код 9499. В поле представляващи попълвате трите имена и ЕГН или личен номер на чужденец, както и заеманата длъжност, например председател на управителния съвет. Ако представляващият няма ЕГН или личен номер на чужденец, посочвате датата на раждане. Поле начин на представляване се попълва само ако сдружението се представлява от повече от едно лица. Ако има специфика, тук посочвате предвидения в устава начин на представляване. В поле 12г органи попълвате наименованията на органите на сдружението съгласно устава. Сдруженията задължително имат поне два органа – върховен орган, наричан Общо събрание, и управителен орган, който, ако е колективен, се нарича управителен съвет, а ако е едноличен – управител. Ако според устава са предвидени и други органи, посочвате и тях. В поле 12д изписвате наименованието на управителния орган и попълвате данните на всички членове на управителния орган по-отделно. По желание може да посочите и неговия мандат, чрез датата, на която изтича, или начина, по който се определя. Мандатът задължително ще бъде вписан при пререгистрация, ако е посочено от съда в удостоверението за актуално състояние. Поле 16в попълвате само ако според устава сдружението ще прекрати дейността си до конкретна дата или при дадено условие. В случай, че сдружението не е ограничено със срок или друго прекратително условие, не попълвате това поле. След това отбелязвате определената в устава дейност, в обществена или в частна полза. Ако при учредяване са направени имуществени вноски, техният размер ще се посочва тук. Поле адрес на електронна поща за изпращане на указания и връчване на отказ, попълвате имейл адрес, на който желаете да получите евентуални указания или отказ във връзка с регистрацията или пререгистрацията. Адрес на територията на страната се попълва само ако не желаете да получите указанията или отказ по електронна поща. Препоръчително е да оставите имейл, който проверявате редовно, тъй като срокът за отговор на указание е 3 дни и може да го пропуснете, ако не разберете за указанията своевременно. Накрая отбелязвате всички приложения към заявлението. За да сте сигурни, че няма да пропуснете нещо, винаги проверявайте член 13 на Закона за търговския регистър и регистъра на ЮЛНЦ, както и член 33П от Наредба номер 1 от 14 февруари 2007 година за водене, съхраняване и достъп до търговския регистър и регистъра на ЮЛНЦ. В случай на законови промени, в тези текстове ще бъдат посочени актуалните документи, които са задължителни за прилагане към А15 при първоначално вписване на сдружение. А именно това са: декларация относно истинността на заявените за вписване обстоятелства и приемането на предоставените за обявяване актове. Тази декларация е позната като декларация по член 13 алинея 4. Доказателства за извършени първоначални имуществени вноски, само ако е приложимо. Документ за внесена държавна такса. Таксата е 50 лева и може да бъде платена с карта на посттерминал на място. Образци от подписите на лицата, които представляват сдружението, известни също като спесимени, без нотариална заверка. Документ, установяващ съществуването на юридическо лице учредител и удостоверяващ лицата, които го представляват по националния му закон. Прилага се само в случаите, в които сред учредителите на сдружението има юридически лица, които не са регистрирани в търговския регистър и регистъра на ЮЛНЦ. Устав. Препис, т.е. копие от устава, в което личните данни, освен тези, които се изискват по закон, са заличени. Решение за учредяване на сдружението, което се съдържа в протокола от учредителното събрание. А ако протоколът не е подписан от всички учредители, трябва да се приложи отделен списък на учредителите, подписан от тях. Препис, т.е. копие от протоколното решение с заличени лични данни. Решение на съответния орган на юридическото лице учредител за участие в сдружението, ако е приложимо. Решение на учредителите за избор на управителен орган. Решение за избор на представляващ или представляващи. Накрая заявлението се подписва собственоръчно от заявителя. Ако не е подписано, ще се постанови директен отказ. Когато заявителите са до 3, те заедно подписват заявление А15. Ако са 4 или повече, всички заедно подписват заявление А15 и за едно.
И само ако заявлението се подава на гише от пълномощник, маркирате И. Декларация, че заявлението и приложените към него документи са предоставени от заявителя, още наричана декларация по член 13 алинея 5. И поле други, в което дописвате пълномощно. Напомняме, че при подаване на заявлението от пълномощник, то трябва да е подписано пред нотариус от заявителя, посочен на страница 1. Самото пълномощно няма нужда от нотариална заверка. При пререгистрация приложенията са: декларация относно истинността на заявените за вписване обстоятелства и приемането на предоставените за обявяване актове, или декларация по член 13 алинея 4. Препис от устава, в който личните данни, освен тези, които се изискват по закон, са заличени. Самият устав. Държавна такса при пререгистрация не се дължи. Накрая заявлението се подписва от заявителя. И само ако се подава на гише от пълномощник, се маркира допълнително: декларация, че заявлението и приложените към него документи са предоставени от заявителя, или декларация по член 13 алинея 5. В поле други се дописва пълномощно. И както посочихме по-рано, заявлението се подписва пред нотариус от заявителя. Само ако вече сте получили отказ по предходно заявление за пререгистрация на сдружението, по-горе задължително посочвате номера на предходното заявление, по което е постановен отказът. След това в лявата колона маркирате документите, които вече сте подали, за да може длъжностното лице по регистрация да използва удостоверението за актуално състояние, което се изпраща само веднъж от съда. Към заявлението задължително се подава нова декларация за истинност, наричана още декларация по член 13 алинея 4. Ако имате нужда от допълнителна информация, може да прочетете материала в описанието към видеото.